че с мене кой? Лагой! Я малко шум, но... Давай, да не кажеш му да вземе кънтари. Аз ще спрях да тероризъм, а то... Аз съм лайка про... Аз съм лайка про, защото съм застанал на едно място и вече не. Как да направите един хедшот? Ей, този как може? Как това бях аз? Ти не си ме убил. Ей, мен ме убиват. Ама аз те убивам. Не ме убиваш ти. Бъбъл, някакъв бъбъл ме убива. Бе, само ме убиват. Аз сега върнаха ме на калага. О, лайка по... Мале, ще ме убият. За... Тия съм... Човек! Аз съм с някакъв умрял снайпер. Аз убих двама, обаче то не ни го зачета. О, МК! Взех МК! Колко хля направи ти, бе? Как се казва ти, бе? Ай, си, бе! МК. Защо ти само ме връщат на калагата? Тук така не е сложно. Вие ти ме остават на по 10 хъпа. Аз ще ги чекаля, О, лака про, направих килче. О, айде. Как така спати, бе? О, с така беше. Като слагаш ги на рамото и има нещо по-добро. Това го знам. О, лайка про, направих още един кил. Добра, къде? Мене ме убиха. Къде се? Ела те убивате. Да, знаеш ли скучно? Ма човек, ти фастър ли си, бе? Фастър! Ще си лайк. Едина... Гуй! Те страйка плеер си, бе. Ето те, бе. Аз само 4 изгледа на десетина. О, лака про! Стига, той е баси. Ай, да, това стела е много силен. Стига, бе, това стела е много. Как щях да го... Уф, аз не знам. Не си картешница.
Тук аз бях само с 10 кила, не 10. Човек, вашия бъбле е имал 65 кила, това е хап. А кой също сме? Аз съм... Ама ти снимаш ли? Па да. Па ние не говорим с зрителите, бе. Аре, аз съм контакт. Ти пирач! То мапа. Бе, моя пешо е така. О, как... Свежий кабанчик. Я ти! Това... Кто ми го заби направо глада, то ме... Чуваш ли го това, като ги коляш се ето като си? Да бе, това се едно убиеш профета. Сега аз не Ето така, така се... Свежий Стига е! Аре, пистолети. Аз съм с 101-я на терористите. Аз съм с него! Човек, аз знам къде е това. Аз имам вече един кил. Кой е кръче, бе? Ти то знаеш къде си. Аре, аз съм вече. Аз имам 2. 3. 4. Тост пък. Кое оръжие? С третия пистолет. О, аз съм с нашия първи. То си задушител. Аз съм... То е много лесно са. Ама аз съм с 100, дето е след него. Аз съм вече с 5 кила. С 6 кила аз съм стигал, човек. Стигал съм. Имам 6 кила. Ей, това е много силно. Това дето там ви избиваше. Аз съм вече с... Аз съм с 8 кила. Ей, Това ми изкрадна кила. Аз имам 9 кила, бе, никой не може да ме вземе. Значи си на първо, бе. Аз съм с 9 кила, бе, просто. Какъв ти е хак? Нямам хак, бе. Те вече са с оръжието. Уби то, де тебе те уби. И взех двойните пистолети. Пистолети. Последно място. Много си слаб, аз съм на първо. Аз съм вече с 10 кила. Абе, тия къде ставаме лето, бе? Аз не ви знам вие къде сте. Нашата база. От нашата база ли ви къртят? Айде, 1 кил, 2 кила. Чек, тия дет ви къртах. Чек, аз тия дет ви къртах, аз ви трепах направо. Айде. Стигаме тук. Следния нещо с 5. Аз съм с помпата. Човек, аз съм... Аз съм на първо, няма никой да ме закине. Да, сигурен съм. Ти няма да ме закинеш. Спокойно. Защото аз вече съм с автоматика. Не бъде толкова сигурен. Човек. Към 10 килчета. Само не, тези сета тук, защото аз трябва. Стигна бе. Аз... Аз ще си завърши с повече 18. Аз имам 19. Аз съм вече с второто малко.
Човек един скоро ще ме захмине. Той има 18 кила. Да, бе, че кила в късната база, паза здраво е. Те държа там здраво фронта. Да, бе! Че тя са най-къв фронта, бе. Какво? Че тя са от всички страни там, бе. Айде! 20 кила. 21. Да, бе, тия са лайка фронта. О, шотгън. О, малкото оръжие. Аз съм с третото малко. Вие казвам лека пробе. Никой няма. Аз съм с едно, аз съм на първо място 24. Човек, виж, аз съм с 24 кила. Човек, тя са всякъде. О, лайка, прасичка ти. Стигай там, граха с котиета. Човек, аз съм с 2 хъпа. Аз знам къде се катери един. Но ти да ми оставя на много пъти място. Аре, малко ти. Аре, колко малко? Аз съм с третото малко. Аз съм вече с четвъртото малко. Мага ще стана пак с трето. Бе, тия са много трудни, бе. Да, бе. Човек, мене ме подминаха вече. Човек, тя ме подминаха вече. Ще ме подминеш ти. Аз съм вече на второ място с 28 кила. Ембраната. Аз съм с 29. Намерите се и ще...